Арестувани са още двама души. Тютюнът е бил предназначен за продажба в България, Холандия, Германия и Франция. Търговията служила като прикритие, основен източник на финансиране на престъпната група и особено за основната фигура в нея – български гражданин от сирийски произход с основно участие в въоръжените формирования на така наречената Ислямска държава. Ръководителят на групата – сириец, се установил в нашата страна през 2008 година и получил българско гражданство. През 2013 се присъединил към армията на ИДИЛ на сирийска територия и до 2016 година участвал в бойни действия като ръководител. Миналата година се завърнал в България и започнал да изкупува суров тютюн от цялата страна. В бившето столично заведение вагон-ресторантът тютюнът бил обработван без да се спазват елементарни хигиенни изисквания. Стоката била разпращана с куриерски пратки в Западна Европа. Всеки ден пътували до 500 кг тютюн.